Здрасти, аз съм Десянтова. Аз съм Стела Нешева. И днес сега пак някакво кулинарство ще ви правим. Сега ще ви покажем. Така, обичаме да готвим. Значи имаме купа, имаме кафе, имаме някакви такива спагети, имаме кафе, имаме шунка, мляко, русалка такова кисело, риба, чай мента, яйце, майонеза, кетчуп, галета, соев сос и черен пипер и сливи, да. И сега ще готвим разни Почваме. работи. Почваме, да. Чакайте на глас. Чакай, вижте ли това? Сега почваме да чупим яйцето първо. Давай. Чакай, ще го чупа. Как се чупи яйцето? Чакай, ма! Ето с ножа. И черупката ли вътре трябва? Чакай! Дай една лъжичка. Долу майко я! Чакай, не много. Просто капаче. Чакай, Лъжичка. Да. Лъжичка. Чакай, ще го избърчи. Чакай. Бърчи. Чакай, ключово всичко отиде. Майко, всичко пет. Включително и крака ми. Е, тук, ма. Сега. Спагетите. Мама, не замира се, чай си избърча. Чакай, Ай, имаме две. Сега отваряме. Така че аз мога отвора. никой. Дръж така, някакъв да вземем. Йо! Виждате ли, бе, бати? Ай, дръж. Вижте спагети! Чакай, по-внимателно! Това са спагети, по-внимателно! Чакай, има един пакет с сос вътре. Ей, какво си има, хора? Те си се разтинки. Така. Сега го махна опаковките от това. От яйцето. Чакай. Ще разтворим соса във вода. Във вода. Аз ще го разтворя и там си слагам продукти. Значи, имаме кисело млекце. Сега аз не знам как да го разтворя този сос, между другото. Какво трябва да правим? Трябва да го сложиш вода. Не, трябва да го сложиш върху спагетите. Кисело млекце нямаме да го слагаме с лъжица. Падай, бе! Вижте соса! Божествен стана. Соса, виждате ли? Прибирам това. Сипваме. Майка, много вкусно! Няма да слагаме препарати, не може да го питаме. Чакай, че брат да бъде. Така, сега му качино. Чакай! Аз? Здрасти! Вижте! Сега му качиното. Не сме сложили всичко. Това е кафе. Аз как го тръскам на ляво надясно. Значи, вижте, това беше кафе. Ма беше. Ах, много ароматно мирише. Чакай, да смешно. И сега спагетите ще станат мекички. Друго какво да сложим? Чай го пребера. Пребери яйцата. Значи, галета. Значи имаме галета. Стига толкова. Друго. Чакай, ние шунка не сме сложили. Едно, само едно. Чай ще го накъсам. Значи, вижте, покажи да е, покажи да е. Шунка. Шунка. Бъркай. Чакай да първа шунката. Вижте сега риба ще сложим. Малко, защото е много мазно. Чакайте, виж сега риба. Чакай. Как се вади това? Не, измитал. Чакай. Не се ли вади с вилица? Какво ти пука, бе? Мале, много шокно съм това. Иу, така го ядеш. Много вкусно. Хайде, още една. Така, сега бъркаме.
Къде е капак? Соевия сос. Чакай, не соевия сос и накрая ще сложим. Добре, бе, да украса. Чай! Чай, добре. Да, значи вижте сега чай. Чакай, ма не така! Не, той не се отваря чай. Значи пукай, сипваме го. Чакай, аз ще го изсипа. Билки! Значи малко билки. За подхранване. Може го майко още много. Ама мокро А, това е мокро. Значи вижте има още чай. Това беше чай бил. Да. Ай, сега го разбъркаме. Ох, мамо. Вкусотина. Това някой уличник ще го изяде. Не, чакайте. Майко, какво е било? Сега кетчуп и майонез. Чакай, то няма май. О, да, бейби! Чакай, кетчуп. Кетчуп? Ама няма кетчуп. Чай вътре има още един. Още един вътре. Той сигурно е пълен. Не е пълен, ама има. Оре, майка. Чакай, нямам повече. Прибери. Ти го прибери. Сега черен пипер малко. О, мет искаш ли? Чайте мет малко. Че не мога изкарам в билик. Черен пипер. Значи това е мет. Това беше черен пипер. Служи ли малко черен? Сложихме. Дайте мет сега. Мет. Мет. Задължително една лъжица мет. Майко, какво е това? Чайте една сила да нарежем. Значи това Така. е мет. Ух, чакай. Аз не мога да режа. Това какво има? Слива. Костилка да има. Това къде ще го пусна? Ама не го ям. Черен пипер не си сложила. Сложих. Чакай върху след. Соев сос. Захар! О, Захар, захар. Майко, бати. прекрасно. Прекрасно. Соев сос. Чакай, остави. Чакай, аз искам да го сложа. Аз искам. Дай на мен. Това е сос. Още малко кисело мляко и още отгоре сега. Да носим има. Не. Чакай. Една домачина. Киселото мляко. Да, не. Няма ли да имаш? Ще взема. Вземи го. Маре, взимай. Къде Значи е то? това е Макдоналдс. Аз не мога да бирам, аз вземи го тук. Значи сега. Не така, ма! Вие как го слага? Това за накрая, за декорация. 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 Ето го. Сега режем един домат. Чакайте, това е русалка мляко. Много грозно. Ще убият после. Супер стана. Чайте! Шари, това е. Макдоналдс малко. Така. На мама крема да се... Ух, закисах си ръката на хладилника. Майка! Чакай, умоляваш. Ай, парай, бе! Искаш малко крем да го стукаш. Не, че ще го опитаме това. Ти го опитвай, аз не мога го опитам. И аз няма, това е червилото. Какво друго да сложим? Не знам, че... Чай! Шар, Служихме чайна. Шаря насам, шаря насам.